Колко яко е усещането, когато срещнеш някой, когато харесваш. Или това да си влюбен. Не може да отлепите ръце един от друг. Не може да отлепите крака един от друг. Имаш чувството, че ще трае вечно. И дори си готов на драстични действия в името на тази любов. Но след известно време се появява първия червен флаг. И започвате да спорите. Откривате, че имате различни мнения, различни интереси. Всеки настоява за своето и никой не отстъпва. Така лека по лека започвате да се отдалечавате един от друг, докато в един момент осъзнаваш, че макар и да изглежда добре отвън, връзката ви е станала токсична. И двамата вече не сте щастливи и се чувствате като в капан в тази връзка. Сексът вече не е същият. И започваш да се чудиш как попаднах тук изобщо. Разбира се, отначало опитвате да оправите нещата. Излизате на среща, да говорите. Но нещата имат само краткотраен ефект. И всичко се повтаря отначало. И разбираш, че трябва да сложите край. Пламъкът е угаснал. Сега не ти остава нищо друго, освен да се изтупаш от миналото и да започнеш да се оглеждаш отново. Защото знаеш, че когато една врата се затвори, се отваря друга.